Преди да свърши ми кажи да пусна. Мама Ана с нейните сладури. Каква ти мама Ана? Обърка котката. Мама Люка с нейните сладури. Нали е без звук? Да, без звуки. Само, че ти ако изпееш една песничка, ще запиша. Преди да свърши ми кажи. Айде, светна е малко. Да пусна ли завесата? Не. Като ми каже, преди малко да свърши, ми каже така да направи, се едно пускаш завесата. Тя не е майката. Не ти връща се. Сладури без мама. Трябва да се видят. Сладури, сладури. Сладури без мама. И слепички. Познай колко е това. Сладури без мама. Аз понеже злоба. Къде не тъмниш?